Здравейте! Днес сме в руслото на една река в България, където търсиме самородно злато с метал детектор. И се сетих, че е хубаво да ви покажа какви аксесуари и приспособления трябва да имате при този тип търсене на самородно злато. Общо взето, при другия тип с улей, с леген, доста информация има в интернет, но за търсенето с метал детектор информацията е значително по-малко. На първо място трябва да имате метал детектор, който работи на по-високи честоти. Защо? Защото по-високите честоти дават възможност да засечете много малки метали. Ето и такова малко парченце самородно злато. Трудно се засича, да не ви кажа, че изобщо не се засича от апарат на 7 кГц. Тоест, метал детектора трябва да работи на високи килохерци. Това в случая е Higgs 5Deus. ORHIGS също така, с елипсовидната сонда, с кръглата сонда. Този модел примерно достига до много високите 80 кГц, които дават възможност за засичане, директно засичане на цели, които са дори 0,03. Nocta Macro Gold Cruiser по същия начин 61 кГц е много подходящ. Fisher Goldbug, който е на 19 кГц. Освен метал детектора, трябва да имате под ръка, препоръчително да имате и пинпойнтер. Пинпойнтера рядко засича директно на парченцата самородно злато, защото рядко те са с големина повече от половин грам. Но ще ви помогне в локализирането на нежеланите цели, примерно по-големи съчми и някакви железца. Бързо ще успеете да ги намерите, да ги центрирате и евентуално да измиете наоколо с леген материала, който не бихте засекли директно с метал детектора. Трябва да имате и много надежни средства за изкопаване. Ето, примерно, това копало е много добро. Кирка. Кирка е много важна. В случая в моята съм приспособил да има и магнит в дръжката. Защо? Защото често пъти засечените цели между камъните са парченца желязо, които много трудно могат да бъдат събрани всичките. Пак ви казвам, става дума за търсене на много малки парченца, които трудно се вадят. Когато има и парченца желязо, които са раздробени, много трудно могат да бъдат събрани. Тогава използвате магнита. В случая тук имам и лупичка за допълнително наблюдение, но много важно нещо. Помпа. Ръчно направена помпа. И вие може да си направите такава помпа. В случая тая е доста голяма и доста мощна. Вижте колко е голяма. Тази помпа ще ви помогне да вадите сигналите, когато ги засечете с метал детектора около камъните на реката. Тогава с резки движения ще може да извадите целия материал заедно с парченцата самородно злато и да ги сложите в легена, където да промиете материала. Тук съм ви показал, задължително трябва да имате леген, може да имате и сито. Но вижте, при този тип търсене ситото не е задължително. Може да минете и само с един леген. Трябва ви обаче ето такава помпичка, с която да събирате малките парченца самородно злато. Тук имам и един ръчно направен магнит, но в случая, както ви казах, в дръжката на кирката аз имам магнит. Сега, това е геологическо чукче, което помага при чупене на скали, цепки, така насетне. Както ви казах, в цепките може да намерите парченца, фиби, кламери и така насетне, при което, ако е на сухо говориме, трябва внимателно да съберете с ето така малка лъжичка или някакъв инструмент, който вие да си измайсторите, да прехвърлите материала в легена и да го промиете. Да, казах ви, нали, може би забрах да ви кажа, хубаво да имате и пластмасова такава лъжица или копало, както искате я наречете, която да ползвате, да загребвате и да проверявате материала. Общо взето доста неща са. Може да направите някакъв по-малък сет от тези, които ви казах, но
Скоростта на вадене на парченца със самородно злато или на евентуалните сашми, които най-често се случват сашми всъщност, ще увеличи и резултата ви. Трябва да имате и надежда, хубава раница и много късмет. Чао за сега!